Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Сряда. Овен. Осъществяването на съвместни проекти ще ви донесе печалби. Не се захващайте с рисковани начинания и не се впускайте в авантюри, само защото някой гали егото ви с грандиозни обещания. Телец. Причината за усложнените отношения с вашите колеги и партньори е породена от проблеми на работното място, които упорито отказвахте да разрешите. Затова ще се наложи да ги отстраните през първата половина на деня. Близнаци. Не избързвайте, ако имате да поставите началото на нови задачи след обед, а ги обмислете отново. Вашите планове могат да се реализират само при условие, че сте готови за сериозна и упорита работа. Рак. Предстоят ви неочаквани трудности, които не ви позволяват да работите активно през този ден. По-добре е да не надскачате възможностите си и да си наложите спокойствие. Лъв. Отложете планираните делови срещи, защото няма да са успешни. Очакват ви промени в материално отношение. Дейността в нови съвместни проекти ще ви донесе добри печалби. Дева. Въпреки успехите на работното ви място, не бъдете прекалено самоуверени в днешния ден. Преценката на направените предложения за съвместен бизнес ще ви предпази от загуби. Успехът е с вас. Везни. Не рискувайте и не спорете с колегите си. Работете без да отвличате вниманието си. Имате възможност да разгърнете отлична съвместна дейност с деловите си партньори, особено ако развивате собствен бизнес. Скорпион. Деловите срещи няма да са успешни. Не ви съветвам да пътувате, защото сте разсеяни и нервни. Промените, наложени от началниците ви, изобщо няма да ви харесат. Стрелец. Очакват ви интересни запознанства, които ще ви донесат полза в деловите отношения и днес, и през следващите месеци. Съобразете се с съвета ми да не сте прибързани и да не прекалявате с изискванията към хората около вас. Козирог. Не предприемайте нови занимания в днешния ден. Трудностите са породени от чужди грешки, с които ще се справите, ако проявите търпение и се заемете с работата си. Водолей. Бъдете бдителни и се предпазвайте от финансови загуби. Постоянно ще ви следват трудности и неприятни срещи, които няма как да избегнете. За да си гарантирате професионалния успех, трябва да сте упорити. Риби. Грешките на вашето работно място са породени от вашата доверчивост. Разочарованието няма да закъснее, ако не осъзнаете ставащото и не се предпазите. Не се колебайте да признаете грешките си. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.